YouTube. Тук е Shackle Gaming и днес ще ви покажа как да вземем The Old Blade. Той е супер як. Той е, мисля, че беше катана. И гледайте сега как се взима. Мисля да направя този клип в две части. Ние в момента сме в Solitaire от миналия туториал. И ние сега трябва да идем до Whiterun. Има една планина. Мисля, че се намира някъде тука. И ще сложим там един Custom Destination, за да знам къде е. И сега ще идем в къде идем? В Whiterun ли идем? Или в Riverwood? Аз ще имаме в Black Falls Barrow. Оттам ще тръгнем. Започнем нашето приключение. Това всъщност е второто видео, което правя както говоря. Така, да започваме. Ето, ние сме на Black Falls Barrow. Ще сложа Daedric Armor, защото може да има някой кейв. Ще отнеме известно време, докато стигнем. Тук всичко е в снег. Омага. Това долу гигант ли е? Май гигант. Айде де. Готово. Сега леко гиганта по принцип в резюмето му на loading screen пише, че му трябва пространство. Иначе ще ни нападне, така че дори да ни вижда, то няма да ни нападне, защото сме на около 200 крачки от него. Аз се покатерим малко. За малко е паднал. Охо! Гати скиловете. Сестра ми тук говори като само ми пречи. Ми казва, че се спуснал. Сега се пуснал на магия, дето иска да ви покажа. Ето, виждате ли, не видим съм, но когато се изправя ставам видим. И супер медия. Бубен, отваряй вратата. О! Това какво е? Вълк ли? Това е елвени ли за тия, бе? Бубен, отваряй вратата, ти казах. Това наистина май са елвени. Че да ги настигна. Кажи, бре, Бубе! Изчакай, че играя. Сега тоже го гевим нещо. Ама по-добре да не бъде, защото ще ме направи видео. Ето. Гледах си. Значи трябва да се качим и там. Мисля, да не съм дала някоя грешна дестинация. Мога... Моля, кажете ми, че е тука. Фу! Nordbreitstein Pass? What the fuck? Не е това. Блейда беше в... нещо свързано с Горо, мисля, че беше. Горо. Чай се покача малко. Ступид. Аз ще пробвам там. Skills. Хайде де. Хайде, успях, почти съм успял. Хайде, качи се де. А така, давай сега, давай. Давай де. Хайде де. Не скочи там. А, не.
по... Ага. Че да погледнем картата. То ме трябва да накрая някъде. Там напред виждам някаква пещера. Да, точно така, значи на там. Бъркал съм късно destination-та. Ти ли беше трева? Ти ли обърка? Нещастно. Фак, не. Това му е Blood Dragon. Ще му набия кофта, ако дойде. Мисля, че стигнахме. Да не. Язе, грото! Ама, че съм тъп. Ето я. Хайде хом вътре. Какво става? Виж, тя пълзва! Не ми каза, че ме видял. Фак. Не. You fucking dick. Бързо. Firebolt. Фак. Слабък. Опа, миск. Хайде. Където е, бе? Вужотнак. Вижте ме, бе. Хайде на малко, още малко. Де, бе, мис. Я да го изключа и да си сложи другия меч. Не, стреливай. Меч. Две ръце. Две ти казах, така. Хайде. Елами, бе. Какво си ми клъкнал, бе? Копърлиш, бе. Вижте, бе. Това е трол и бандит. Ме цели, бе. Амри, бе. Един шот. Yes. TF. Pro. Skills. MLG. Хайде. Яо. Сега ти сцепих, аз кажа. Трас. Айде, умри, бе. Yes, бе. Бич. Омага, сега дали ще му подгони трола. Къде е трола? Ти са два! Здравей, трол, как си? Не ме убивай, моля. Не ме убивай. Благодаря ти. Благодаря. Довиждане. Имам още един Dragon Soul. Това е много хубаво нещо. Айде сега вече да влизаме. Че ми писна от тея. Готово. Ще сложа стрелите за всеки случай. Може по-натам да извадя лъка. Буба откача. Олшия. Така. Вече сме в планината. В планината. Завек значи казата по тия. Супер тъп. Мечка. Две мечки, що не? Елата ми, бе, елами. Ти ли си първо? Ти ли, бе? Прас. И ти ли искаш? Диди, това направо степих. Yes. Ще взема Клаус, защото те могат да правят фари с тях. Бойшники. Това не ми прича много на пещера. Това ми прича на някакъв проход. Тук ли е мина? Тук ще мине май. Още една мечка. Яла. Ама какво е това второто, бе? Бой по това. Yes, бе. What the fuck? Какво е това, бе? Спрингот, какво беше това, бе?
това беше краят на първа част, как да намерим Oakblade. Ако искате да гледате втора част, натиснете надписът отдолу и просто гледайте.